Здравейте на всички, казвам се Ивелин Михайлов и сега ще ви разкажа една история, с която, това е реална история, може да се провери, с която може да разберете, че в България има хора и хора, които са различни и забележете, тези хора се делят на хора и хора, именно от тези, които най-много надават вой за равноправие. Живея в едно село, Неофит Рилски, и това, което се случи тук 2020 година, значи имаше един наркоман, Сашо, който се опитваше да нарани и изнасили две момичета, вследствие на което ние се обадихме на полицията, те казаха да се приберем в къщи, да изчакаме, утре ще му мини. И аз реших пък да изляза да отида да го питам човека какво прави, защото не е хубаво една жена да е нарязана 400 пъти, да е с обръсната глава, за да може в крайна сметка да се дигне някакво правосъдие, и то примерно дига се в някои случаи, в други не. Но, какво стана тогава? Излизам, отивам да го търся, човечеца пие бира на центъра и нещо се стресна и избяга, без да съм го докосвал. Обади се на полицията този път, каза, че аз съм го малтретирал и дойдоха линейка и полицейска кола. Направиха му преглед, оказа се, че не е докосван самия човек, но няма значение, вижте, за него се дигат, за момичетата тогава никой не се дига. На мен ми написаха предписание повече да не говоря с този човек и това, което направиха вестник Капитал тогава, написаха статия, че малтретирам хората в селото. Това става въпрос село Неофит Рилски, община Ветрино. И понеже тези момичета, те са наредени като руски подлоги, наредени са като пирамида тук, подлъгани, тези момичета нямат право на защита. Този Сашо от тогава до сега многократно е прибивал майка си, идват полицаи, онзи ден приби бременната си жена, с която се напиват и другират до край, и няма никаква реакция. Няма вестник Капитал да дойде тук, няма да се дигнат тези хора, които в момента казват подкрепа против женското насилие. Нито един няма да се дигне, напротив, навсякъде аз съм обвиняван като пирамида, насилник, подлога, че самоуправствам, вземам властта в моите ръце, но реакция за това, че две момичета тогава е можело да бъдат изнасилени и бити, и още много са бити, изнасилвани, включително родната му майка е убивана направо с ограничителна заповед, са го махали оттам, и вестник Капитал пишат, че аз съм насилника. Защо ви го казвам това нещо? Защото в България има хора и хора. Не дейте вярва, че някой е заинтересуван от съдбата на някой човек. Наистина не трябва да има съдба, която да бъде пренебрегвана. Тя трябва справедливостта да е за всички. Но именно тези, които я правят тази справедливост, аз от моя опит, това, което съм видял, вестник Капитал, Йоан Запрянов, това са едни от хората, които са стожерите на подкрепата на такъв тип насилници. Защото те се включват само когато им е изгодно за нещо. И още не са се включили тук. Аз са свидетели. Може да прочетете статията "Частно село", в която съм обвиняван, че по някакъв начин потискам жителите на село Неофит Рилски, защото не давам на такъв тип побойници, наркомани, алкохолици. Как не давам? Проявявам гражданско общество. Отивам там, като бият някой, мен да бият, да не бият тях. И помнете, истината ще ви направи свободни. Няма по-лоши от вестник Капитал, Йоан Запрянов и цялата тази общност. Това са хора, които, ако някой иска, може да дойдете да правим филми, да го покажете навсякъде, да видите, не дейте вярва на тези хора. Тези хора сега в момента си приписват някакви заслуги, но те са основната причина да се случват нещата така в България. Хубава вечер, желая.